Румънските съдии се назначават в нашия шампионат, за да върват нещата по-плавно и да помагат за развитието на нашето ръгби. Надявам се, че скоро и ние ще имаме добри съдии да ръководят нашите срещи. Сега румънците се справят по-добре и мачовете протичат на по-високо ниво, по-спокойно. Двата отбора са готови. Да повторя в зелен екип гостите от Балкански котки Берковица, синьо-бели черни гъщета домакина от НСА. Предстоящата среща за вас ще коментира Александър Петров. Да си пожелаем една динамична и интересна игра. Времето и терена предразполагат да има една бърза и Спорта слава на ръгби клуб Балкански котки в изкуд! силна игра. Честа и славата на ръгби клуб НСА в изкуд! Момчетата се поздравиха и са готови за начало на срещата. Едно, две, три, котки! И подкрепа без каране. Става на Балкански котки Берковица. Първи Стоянов, втори Филипов, 19 Аврамов, 4 Манчев, 5 Нинов, 28 Джонов, 7 Стоянов, 6 Първанов, 12 номер Герасимов, 25 Петър Николов, капитан от отбора, 13 Цветан Иванов, 23 Иво Лазов. Топката ще вкара в игра с дроп удар Национална спортна академия. Овладяна топка от котките. Драйв от 5-6 метра. Бързо раздаване по диагонала. Минаха средата на терена. Линията на авантаж, който и целта в игра, всяко разиграване да премине пресата на защитаващия отбор. Съдията вижда нарушение, задържана топка след блокажа. Централната част НСА ще се опита наказателния удар да го изкара дълбоко в тъч. Не е толкова дълбоко, но едни 15-20 метра НСА успя да се предвижи в половинката на котките. Важен елемент от играта са тъчовете, статично положение, в което не сега го загубиха, а това е дало възможност на гостите да играят с топката. Тактически шут в полето на НСА на 22 метра. Не можа да се владее от веднага, но бързо отиграване. Съдията не позволява. Да се изпълни бърз тъч. Топката ще е за котките. Вероятно топката ще се изпрати към номер 6 Деян Първанов, специалист на тъча. А то Ньора
Георги Филипов. Ще видим дали ще оцели точната траектория, за да си владеят първият тъц за котките. Втори специалист, изгубена топка. Кое Костадинов рециклира към гардът Байц шут. Тактически, но не много дълбоко. Владяна веднага от номер 9 на Берковица. Тян Първанов с топката. Задържат тази фаза на игра, спонтанна сватка. Ники Герасимов извади топката, удар с крак, пак тактически. Топката е в игра. Не сега се изтеглят играчите преди. Първият блокаж е пробит. Много удобна позиция. Фронтално срещу вратата за Берковица. Защитата добре се справя. Това може да е наказателен удар с една ръка. Съдията спестява и картон на номер 7 Бернер, който блокира стрелбата, но подаването, но това не е позволено. Петър Николов сигурно в тъч. Да видим втория тъч на Берковица. Какво ще се случи? Втори специалист за Берковица, 28 номер Джонов. Филипов изпълнява тъч. Неправилно изпълнен, съдията дава, въпреки че Берковица спечели тъча, неправилно хвърляне. Трябва да се хвърли топката в еднометровия коридор между двата отбора, точно по средата. Сватка за НСА. За съжаление, днеска в редиците на НСА не мога да видим един от техните ключови играчи и играч на националния отбор Сивет Джабиров, който пропуска днешната среща. Игращия треньор Ники Костадинов хвърля топката за НСА. Добри сватки. Извадена топка от НСА. Раздаване. Първият център Дашан. Тук е много добра игра на защитата. За малко да спечелят висока, неудобна топка. Съдята дава да се играе. Наказателен удар за НСА. Неправилна игра в защита на Берковица. Пробив на добър удар. След авантаж съдията показва, че не са си изтеглили гостите на нужните 10 метра. И след бързото разиграване вече НСА ще имат възможност с тактически удар дълбоко в... Не много дълбоко. Този удар трябва поне на 40 метра да излезе по-напред. Излезе на 200. Вторите за НСА. До сега два тъчна Берковица си изгубиха, един на НСА. Желязков фърля тъча за НСА, изгубен нисък тъч. Разиграване, Петър Николов, дълбок шут, няма кой да изпусна топка, добро плащане в последния момент на Насвади. Добър удар с крак, изнесе 50 метра напред. Игра на 15 номер, изпусната топка на Котки, не сега има възможност да играе. Иванов запазиха топката. След изпускането на 15 номер на Берковица,
Съдията връща авантажа с отсъдена сватка. Съдиите имат микрофони, така че си комуникират през цялото време. Сега да повторим съдийска тройка от северната ни съседка Румъния, които, както добре знаете, са в топ 20 на световното ръгби. И това е абсолютна помощ за нашия шампионат, тяхната регулация във всеки един матч. Префърчат малко искри и ненормално. 8 срещу 8. Най-вероятно над тон и половина в момента се бори за топката. Ники Костадинов хвърля топката. Равностоени сватки. Добро разиграване на НСА. Насвади с топката. Ще бъде запазена. Деветката на НСА ще извади. В дясно близко да игра капитана Пенев. Чудесно запазване. Фактически удар дълбоко. Ива към тъча. Овладяна топка на Берковица. Запазиха си. И сега имат възможност да преминат в контратака. Спусната топка. И НСА са на 20 метра. Фронтално срещу вратата на гостуващите балкански котки от Берковица с възможност за първи точки в днешната среща. В предните защити 15-ти номер, 24-ти номер Цветослав Кръстев добре реагира. Така че Берковица са стабилни след ударите. С крак Калвачев номер 8 тръгна с пробив покри сватката. Не се получи, пак удар с крак. 15-ти номер си овладява фулбекът, по-точно това 24-ти номер. Още по-дълбок удар. Гарът Бигел спечели номер 10 за НСА. Запазиха си топката в спонтанната сватка. Близка игра покрай спонтанната сватка за НСА. Номер 8 Дани Калвачев. Стабилен играч. Трудно ще изгуби топката. Сигнал от съдията. Жестикулацията още не мога да дава наказателен удар. Някой е бил по-напред в линията на защита на балкански котки. Това е перфектна възможност. 30 на метра почти фронтално за първи 3 точки полза на домакините НСА. Ако имате спомен, матча срещу Янта Гавро, 15 номер за НСА, Мартин Стоянов беше безукорен от ударите с крак. Така че лично аз очаквам това да са първите 3 точки в днешната среща. Да, но днеска не му тръгна удара. Този лесен удар беше пропуснат. Резултатът не е открит 0-0. НСА балкански котки Берковица. 22 метра сега ще има за гостите. Един от най-добрите ни състезатели Петър Николов с топката. Дълбок удар, дроп, стабилен. 50 метра пренесе зад 10-я метър в терена на НСА. Топката падна напред от авантаж за НСА. Стабилна игра близко до
спонтанната сватка. Ще има още втори опит. Но се стигна пак до удар с крак. Има преса по крилото. Бързо Берковица овладяха топката. Отново удар. И явно важното време и мократа топка. Всяко второ разиграване ще бъде с удар с крак. Запазена топка. Но тук нарушение на Свади. Игра долу на земя в спонтанната сватка. Беше видян от румънския рефер. Бързо изпълнение на наказателния удар. Дълбоко. Трети тъч за балкански котки. До сега идват отбора не са си взели тъч. Но са пълни тъчове. Това означава 8-те нападатели се нареждат. Един хвърлящ таланьора и 7 в нареждането. Между двете колони трябва да има 1 метър. Трети пореден изгубен тъч. Но така е, че топката падна доста неудобно. И ще има четвърти тъч за гостите. Филипов хвърля за Берковица. Двама специалисти. Сега беше хвърлено на овладяна топка от Деян Първанов. Играе до спонтанната сватка. Бързо раздаване. Чудесно отиграване. Трети пореден добър пас. Добър блокаж на крилото за НСА. Но след като е блокажа, играча в нападение на Берковица не остави топката. Когато си блокиран, трябва да оставиш. След това мога да си изправиш и да си я вземеш. Това даде и съдят наказателни удар за НСА. Успяха да се спасат от тези хубави бързи пасове. Изгубиха обаче спонтанната сватка. Това може би е първата изгубена спонтанна сватка в матча за НСА. Излизат в тъч. Тъч ще бъде за НСА. Статичните положения, това, което се наблюдава, че двата отбора са стабилни и си взимат отсъдените сватки, но има брак доста при тъчове. Последния тъч успяха Берковица да си го вземат. Сега е за НСА 0-2. Този път успяха да го овладеят трудно. Върнаха се 3-4 метра назад. Запазиха в спонтанната сватка НСА. Близка игра, за да могат да се успеят да се подредат. Рисков пас, доста дълъг от Гарет Бигъл. И чудесно пробиване. Вече сме на центъра от Далтън. На Свади извади. Стоянов успя да рециклира много добре в защита. Се опитват да бъркат и да взимат топката котките. Но пак в нареждането в защита съдията вижда малко по-напред играч от гостите и дава наказателен удар. Удар в тъча на 10-ти номер от НСА. 25 метра преди точковото поле. НСА ще имат възможност тъч и да имат възможност да нападат по диагонала или както имат в тяхната концепция на игра. Това, което виждаме до сега е, че след като владеят топката, се опитват 2-3 фази близо до спонтанната сватка и след това да раздават, зависимо от разиграването, и се стига до тактически удар с крак. Изгубен тъч. И Берковица веднага рециклира топката с дълбок удар. Топката след този шут излиза
Много добре, дълбоко в полето на НСА. В тъч. Страничен съдия показва, че топката ще е за Берковица. Най-вероятно някой от играчите на НСА е докоснал. В общи линии това, че те чуете се повече от съдените схватки е добър показател. Топката е НСА, бързо стигна до средата на терена. Тази топка не бе фаната в въздуха, но нямаше кой да пресира. Тази топка е доста напред паса. Това, което наблюдаваме, че котките доста повече изпуснати брак при подаването, което дава характера на тази равностойна игра и бързата игра, която балкански котки има, се изравнява с желанието на НСА чрез тези грешки. Преди малко номер 9 Александър Петров не успя да овладее топката директно. Тя тупна и въпреки това успяха да овладеят, но след това имаше пас напред. Травма на един от важните играчи. Виждаме, че съдията показва, че трябва да има смяна. Явно разтежение на бедрото. Номер 13 Долтан Алагабе излиза. Направи преди малко един добър пробив и може би там от дългия спринт се стигна и до тази травма. Съдената схватка, чухте командите от главния съдия. Не сега се изе топката, раздаване до центъра, вече стигане до крилото. Добра подкрепа, но задържана топка и наказателен удар за балкански котки. Остана играч от НСА на терена. Много добре знаете, че ако някой лежи в ръгби, това означава, че наистина има основания да и нещо го боли. Далечината се вижда, че болката никак не е малка. Тук не се видя дали е удар в главата или в рамото. И от ключовите играчи на НСА на свади става. И се надяваме, че ще продължи с същите възможности, които и до сега покажа. Доста от топките минават през него. В НСА смяната, която се извърши Ахмад Хамди, 20 е в игра, който е на крилото. Това е ротация и втори център. Крилото 40 на свади е минал в центъра на игра. Съдена схватка за Берковица.
Връзката Николай и Герасимов ще вкара топката в игра. Петър Николов. Бъркане в спонтанната схватка, съдията ги вижда. Задържана топка, наказателно да бърз изигран от Наслади. Първи инсайд центъра Дършан, 12 номер, добър пробив. Изпуснаха топката. Изпускането първо е за НСА. Сватка за Берковица. Забележаме, че още няма точки, резултатът е 0-0. Вече минахме средата на първата част. Успорвана игра, с добри разигравания, има скорост. Доста чиста. Една идея, Берковици са по-стабилни в отсъдените схватки и много добър удар с крак. Топката излиза на 10 метра от точковото поле на НСА. Тъч ще бъде за НСА. Ето давате за котките. Овладяна топка от Първанов. Бързо рециклиране. Петър Николов. Игра на нападателя. Центъра пред вратата. Отново бързо разиграване. Имат преимущество на играчите на балкански котки. Стигнаха до крилото, много близо до точковото поле. Отново я запазиха. Изглеждат по-свежи гостите от Берковица. Пак добре си запазиха, хубаво са се наредили. Игра от вътрешната страна. Бързо разиграване. Пак има числено превъзходство. 1-1. Тук е Георги Филипов. Чудесно есе за балкански котки. 5-0. Реализатор Георги Филипов. Допълнително ще бъде изпълнен от капитана Петър Николов, 25 номер. Флай халфа на гостите от балкански котки. Разстояние до вратата около 35 метра. От удобната страна на десен крак. Не е проблем тази дистанция. За един от най-добрите ръгби играчи на България. Много добър удар. Вътре 7-0. Седемо за балкански котки Берковица. Това е една доста добра тактическа преднина
за самочувствие. Днес сега до смяната бяха равностойни, но сега в последните 5 минути котките показват надмощие. Наслави вкарва топката в игра, обладяна от гостите. Изпуснат първи блокаж, добър пробив и пак превъзмощество в ляво. Цветков спечели разстояние, бързо рециклиране отново на топката. Втората линия близо двамата играчи на котките. Много през Петър Николов. Чудесен спринт. И много бързи. Чудесно разиграва. 12-0. Влади Стоянов и преди малко имаше един пробив в центъра и сега показва много добра скорост и реализира почти до флагчето на лявото, на дясното криво на нападение на балкански котки и вече преднината става сериозно за гостите. Този удар ще бъде доста по-труден за Петър Николов, около 50 метра, по-малко от 50 метра до целта, по-малък ъгъл, ще има дължина на удара, но този път не е успешен. 12-0, балкански котки Берковица, не сега. Този ранен ръгби матч, времето в София е перфектно. 12 градуса слънце. Всичко предпоставя за един много интересен матч и за напред. Стабилно хващане на защитата на Берковица, запазиха я. Сега вече имат самочувствието да разиграват по-свободно, водят. Бързи пасове на 10 метра. 27 Стотин Цветков с топката. Трудно е за спиране, но тук паса му към Александър Петров не беше много точен. Тъч за днес сега ще има. Колко? Аре, пак БМВ 2001 правим, айде пак. Желязков фърля топката, не е пелен тъча. Петима в нареждането с един специалист, капитана Тенев. И отново изгубен тъч. Вече гледай! Да не мога да ми от затвора. Дай! Играча не се остана и му удари главата си. Пробив през центъра. Герасимов е това, свърската на котките. Първанов номер 6 пробива. В 22-та са балканските котки в полето на НСА. Запазват вече много силно топката. Авантаж за котките. Пак игра с номер 1 Стоянов. Герасимов раздава топката през Цветков. Няма кой да го спре. Много стабилен, силен физически. Първия блокаж
Ако не стане, след това още по-трудно да се догони. Есе на Цветостин Цветков. Трето, много бързо реализираха 3 есета балкански котки. Седемнайсет на 0 с възможност за още 2 точки. Имаме третия допълнителен удар. До сега отпада на един вътре. Сериозен силен удар вътре във вратата. Нови 2 точки. 19 на 0. В края на първата част сериозна преднина на балкански котки. От предишната ситуация на Тъча остава да лежи на земята играч на НСА. От първата линия ще има смяна. Стоянов е с тази травма в окото. Наслади вкарва топката в игра. Пак сигурна игра на Берковица в защита, но изгубиха авантаж за НСА. Игра в напредване за НСА. Съдията връща до предната ситуация, най-вероятно изпусната топка или не е освободена при блокажа. Наказателен удар за НСА. Да, задържана топка. При блокаж човек с топка трябва да успее на земя да я остави. Бързо разиграване, не се използва удара с кракав тъч. И без това не се не успява да си вземат тъчовете. По-трудно си запазват вече топките. Близко си играе. Играта на защита е солидна на балкански котки. Трета фаза. Изпусната топка. И контратак. Това е силата на балкански котки. Цветков. Александър Петров. Браво, бе! Номер 15 изрита топката в тъч. Това беше разумно решение, защото численото превъзходство на играчите от котките беше значително. Тът за котките 23-4 метра пред точковото поле на НСА. В края на първото полувреме. Филипов хвърля топката. Пълен тъч. Двама специалисти и котките играят. На втори специалист. Чудесно овладян. Това беше първият тъч като по учебник. Раздаване. Продължава. Герасимов овладява топката. Съдята обаче вижда това, иначе беше четвърто есе. Но там падналата топка е отишла напред. Съдята дава съдена сватка за НСА. А пък котките успяват тъчовете да от 6 тъча 3 да вземат 50%. Това е елемент, който трябва 100% да се взима. Съдената сватка за НСА. Една идея. Котките са по-стабилни в съдените сватки.
малко се забавя карането на топка в игра. Много е важно не сега тук да вземат топките и да пренесат играта в противника. Самочувствието е видно вече в играта на балкански котки. Много добре контролират топката, бързо, наскоро се раздават. Много хубава игра. Блокиран беше номер 10 с блъсък. И тук става идеална чудесна играта. Има възможност, но бързината си. Ето този шанс, който стана въпрос преди малко. Можеше не сега да направи нещо, да се върне в резултата. Много ще е важно преди края на първата част. За тяхно самочувствие да успеят да реализират, да си повярват още повече. Много равностойна игра. Пак да повторя, че гостите от Балкански котки са настоящи шампион на България с много национални състезатели. И самочувствието естествено на тяхна страна. Свърската Николай Костадинов вкарва топката в игра. Малко високо се види от съдената сватка и затова котките бутат. Стоянов. Ади. Задържана топка, но ето виждаме, че защита има повече играчи, отколкото нападателите. Авантаж. Дигане при блокажа. Затова съдията дава авантаж на правен блокаж. Желасков пробива. Костадинов вади топката, но там само двама играчи. Много назад е 11 номер. Да видим какво ще стане. Овладяха си топката. Защитава си отбор. Съдията връща авантажа. Има възможност тук при този блокаж и картон да се покаже. Но играта е доста на добро ниво от към дисциплина. Така че съдята в руслото на игра няма да показва картони. Каза на капитана за този неправилен отигран елемент за защита при блокирането. И най-вероятно при следващия блокаж вече ще има картон. Но в случай играта в последните 10-15 минути е сигурно на страна на балкански котки. И това е шанс, който не сега трябва да се възползва, да се върне в резултата, да отбележи. Котките изглеждат и доста свежи. Не сега прибегнаха до 2 смени наложителни. Надявам се, че травмите на момчета, които излезнаха, бързо ще отшумат. И още в следващите тренировки на отбора ще се включат. Съдена сватка за НСА. Костадинов вкарва топката в игра. Виждам, че първата линия НСА е малко по-високо седи. Това означава, че котките имат преимущество вече и в този елемент. Завъртане, да, наказателно е бързо отиграване на деветката на НСА. Спонтанната сватка долу е спечелена. Втора фаза. Съдията авантаж ще показва, да, изпусна тук е паса. Вече е загубено тактическото преимущество. Върнаха защитата. Изгубиха няколко крачки на сега. Получава се Емол, падна Желясков в четвърта фаза. Най-много на сега за сега. Не са спечелили терен, но това също е добро за самочувствие. Изморява повече защитата, когато ти владееш топката в тази контактна и бърза игра. Пета фаза. Близко пак си играе. Шеста фаза и наказателен удар. Това означава, че отбора на балкански котки трябва да се върне в точковото си поле. Да видим дали има тук
тактическо надиграване. Близка игра с Желязков. Изпусна топката, много елементарно отиграване. Авантаж за котките. Топката ще стигне до Петър Николов, който дълбоко ще изрита, но има авантаж, не се стигна до удар, изтече времето на първо полувреме. След малко ни очаква втората част при резултат за гостуващия отбор 19 Балкански котки. Домакинът НСА 0 не успя да реализира точки. Заповядайте в най-иновативния и високотехнологичен медицински център на Балканите – Oxilife. Ние предлагаме регенеративна медицина и подмладяващи процедури от бъдещето. Заедно можем да излъжем времето. За контакти 0883 690 900. Подкрепи БГ. Заедно правим добро. Подкрепи БГ е сдружение с нестопанска цел в обществена полза. Сдружението оперира с 0% комисион, без възнаграждение за доброволците и пълна прозрачност на целия финансов поток. Към дарителите и екипа на Подкрепи БГ бих искал да кажа едно голямо благодаря, защото направихте моята мечта, а и мечтите на много други хора възможни. Участвайте с нас. Разгледайте кампаниите на уебсайта подкрепи.bg. Шумен. От тук започва България. Символ на хилядолетна история, увековечена в камък и бетон. С конете пренесли и установили държавността ни. С двете първи столици шедьоври от славни времена. С героите, творците и първите ни съвременни постижения. С богатото наследство и множество култури. С много езици, но с едно сърце. Ела и виж България. През окото на природата. С чаша хубаво вино, с време за теб и за близките ти. Това не е просто град. Шумен е преживяване. Приеми поканата. Почувствай историята. Ела и виж откъде започва България.
Къща музей Панчо Владигеров в София организира серия от майсторски класове «Другият поглед» на водещи изпълнители и преподаватели с международна кариера. Споделяме знания, изграждаме отношения и вдъхновяваме едно ново поколение артисти. В атмосфера на творчество и уют, участниците получават уникалната възможност да учат от най-добрите в изпълнителското изкуство. Всеки урок, всяка сесия, всеки момент е стъпка към постигането на най-високо майсторство. Последвай ни и не пропускай шанса да се учиш от най-добрите. Здравейте отново с второто полувреме. Намираме се в София, Национална спортна академия. Среща от шампионата на ръгби на България между домакина НСА и гостуващи отбор на Балкански котки Берковица, които водят след първата част 19-0. За зрителите на ТВ1 и приятелите на ръгби България, коментатор Александър Петров. Второто полувреме ще започне с притежание на топката на балканските котки. Техният там Петър Николов показа доста добри удари с крак, вкара две добавки и много добре регулира играта в нападение за своя отбор. В края на първото по време Национална спортна академия не успя да се върне за свое самочувствие с точки, така че ще имаме доста трудно през втората част, но и пожелавам успех. Нека има повече реализирани точки от двата отбора. Всичко е готово, съдията дава сигнал и топката е в игра. Перфектен удар и Берковица си овладя топката, започват още в началото на 100%. С връзката на 12 номер и той много стабилна игра Герасимов. Запазена е топката, отново дълбок пас, дълъг и голям пробив, който няма отговор не сега. Изпуснат блокаж. Иво Изов проби над 30 метра. Има авантаж за Берковица. Разминаване с паса, но съдията връща авантаж. Наказателен удар. Фронтално почти на 15-на 20 крачки от точковото поле на НСА. Топката е в ръцете на 25-ти номер Николов. Бърза игра. Пробив. Грешка и наказателно за НСА. Остана играч на земята от гостите. Съдията затова спря играта. Бързо и съставите за гостуващи отбор. Влади Стоянов, Георги Филипов, Здравко Аврамов, Красимир Нинов, Ангел Манчев, Георги Джонов, Цветомир Стоянов, Деян Първанов, Николай Герасимов. 9-ти номер ще продължим след малко, като има прекъсване с другите момчета. Номер 27 Цветков. Доста разстояние, изпуснат първи блокаж, втория добре, че е добре. Герасимов рециклира топката.
Отново дясно се играе, отново през Цветков. Запазена топка. Не, този път изгубиха. Не сега по най-бързия начин измества с удар с крак противниковото поле. Кръстев, 15-ката на Берковица. Не са се изтеглили, били са пред него, неговите съотборници и съдята даде този наказателен удар. Тук има право и на сватка от момента на удар. Не сега на центъра. Добър удар на 15-ката на Несия Стоянов. Тъч за Несия. Имат проблеми с тъчовете от първата част, да видим втората. Ще има промени в Ангел Иванов, ще хвърля топката. Той е влезнал през втората част. Отново изгубен тъч. Висока топка, има време Берковица да е на елементарно изпускане Цвев. Изпусната топка, съдата дават съда на сватка за Неся. И наистина не се изпусна тази не толкова трудна топка, но когато се поставим под напрежение и усещаш налитащите противникови играчи, не е толкова лесно да се овладее шутираната топка. За късмет на Неся Берковица не можаха да си подат, изпуснаха топката и сега имат съдена сватка за Неся. Николай Костадинов кара топката през Гарет Бегел, Гършан. 4 отигравания, добре по диагонал. 7 поредно подаване. Има 12, пробива, десен контакт. Борбата в съдната сватка е много голяма, съдията вижда. Не е изтегляне на 13-ти номер от котките. Бързо отиграване. Запазена топката. Тана. Отново топката е на крилото в нападателните. Желязков. Задържана топката от номер 6. Ангелов. Тази грешка не беше нужна за домакините от Неса. Дай хулина! Готови тука! Тука също топката е пичове! Наказателен удар за котките. Номер 6 Първанов. Запазено. Герасимов. Пак задържана топка. Съдията много бързо смири тези нередности в игра. Наказателно за Неса. Групиране на близко. Втора фаза. Бернар с топката. Остава играч на земята от Неса. Топката се прехвали в дясната част на нападението на Неса. Доктор се придвижва към пострадалият номер 8 Неса, много ключов играч. Топката се върна. Топката е в игра. Чудесно отиграване. Виден Сиев какво ще направи. Задържана топка, обаче тук е. Добре, успяха не сега да я запазят. Капитана Пенев, 4-ти номер.
предпочита да подаде вместо да влезе, но е близко да запази топката. Вече има деветка на играта на Неса през Насфади, през Флайхалф, а той опита да ритне Гарет Бигел. Националност с Южна Африка. Защото от Южна Африка е достатъчно критерий за разбиране на тази игра. Много спиране на играта заради медицински екип. Има леко прекъсване. Стигнахме до свързката Николай Герасимов за Берковица, след това капитана Петър Николов, Цветан Иванов, Иво Лазов, Цветостин Цветков, Александър Петров и Цветослав Кръстев. Топката ще е притежание на НСА. В момента за Берковица излезна от игра Иво Изов. В игра Даниел Стефанов. НСА трудно печели топката, но ще извади. Желязков не успя да набере достатъчно скорост. Агресивна игра на балкански котки в защита, връщат НСА. Все по-трудно става, авантаж има за НСА. Не се възползваха НСА, а тук ще има и картон за номер първи. Е направил достатъчно сериозно нарушение, за да бъде изваден за 10 минути. Това е жълтия картон. Чудесно правило има в ръгби. Жълтият ти картон те изважда за 10 минути. Не се успява да игра, да е опасно, той не стигна до центъра на Неса Дършан. Фулбека, удар с крак, който ще излезе, да видим съдията. Не успява да се организират Неса. Повече си играе на импровизации. Вече не виждам схема, в която да се разчете какво ще си играе. Може вече идва и се натрупва умора. Котките изглеждат по-стабилни. И в групираната игра, и в разгънатата. Топката ще се вкарат игра от Съден Сватко от Берковица. Игра покрай отсъдената сватка. Много добър удар от Цветан Иванов. Добре изнасена топката и от НСА. И тук разбирателство между двамата играчи в защита на Берковица. Топката обаче остана в игра. Кръстев успява да върне много метри.
Топката е почти на централната част на терена. Минаха вече централната част Берковица, контролират топката. Само да спомена, че си играе с човек по-малко и вече с втори човек по-малко за Берковица. 15 на 13 сега не сега трябва да успеят да реализират точки. Този удар не беше добре изпълнен. Там мина през точковото поле. И топката ще бъде вкарана в игра от балкански котки. Тук тактическа грешка на НЕСА. С двама човека в момента са повече и трябваше да запазят притежание на топката. Съдена сватка за Берковица. Настоящия шампион на България показва добро ниво. На този път съдена сватка не се взе лесно. Раздаване, стига до лявото крило, остава до 11 номер. Сия запазва топката, но борба става. Запазиха НЕСА близо до номер 8. Успява трета фаза да запазят. Гарата и цикира топката, стига почти до дясното крило. Запазиха. Но играчите не са почти на място. Бернер напредва. Добър пробив. Може би седма фаза вече не се успява да запази топката. Това е много добре за отбора на домакините. Играта в нападение, но сега изпуснаха топката. Да си продължа мисълта, че отборът в нападение хаби по-малко енергия, докато се защитаваш е двойно повече. И когато тези фази се случват, защитаващия отбор е подложен на по-голямо физическо натоварване. Ето и това виждаме. След тези 7-8 фази има 2-3 играчи, които се нуждаят от вода и от това, което в момента се случва, е много полезно за НЕСА. Започва да вярват отново. Резултатът продължава да е 19 на 0 за балкански котки. Имат леко преимущество и през втората част, но домакините се надяват, че ще се умеят да отбележат точки. Играта като че ли малко повече се накъсва втората част. Много отсъдени сватки. Топката е за балкански котки. Николай Герасимов вкарва. НЕСА са по-стабилни вече в отсъдените сватки. Това е втора отсъдена сватка, която седат и бутат. Добър шут, не успяха да фанат от първа топка, номер 10 за НЕСА, но успява да я запази. 2 на 2, да видим кой ще успее. Играчите на балкански котки я взеха, но съдията дава нарушение на защитаващия отбор
Гарет Бигел бързо отиграва, изважда отбора от засада, но сега няма как да го фане. Петър Николов взима топката и оттам се съчисва преимущество. Този пас е напред, точно на централната част. Отсъдена схватка за НСА. Тук имаха числено превъзходство. Този пас, ако беше по-прецизен, почти сигурно ще да се стигне до ЕСЕ за котките. Това е добра възможност да поемат въздух НСА, да се съсредоточат и да опитат пак да подложат под напрежение защитата на балкански котки. Сватката е сгубена, не са фърват топката. Излезна топката по някакъв начин, грешка в защита на НСА. Не се и връщат. Вече са на 15 метра пред точковото поле. Една отворена игра, в която постоянно топката сменя притежанието. Топката е за НСА. Успяха да откранат. Групиране игра близо в тяхното точково поле, но трябва и да се рискува. Това е Халафът, дълбок удар в центъра, изнася. НСА са но балкански котки са много добре групирани в защита, стигат пак пред 22-та. Необезпокояван Петър Николов напредна, запазиха топката. Георги Филипов с прекрасен пробив. Много са близко до нови точки котките. Не сега ще имат ли сили да се защитят. Близо са, запазват си топката. Не се успяха да се групират за защита. Ще е по-трудно сега на котките. Най-вероятно ще и опитат да раздадат по диагонала. Вие ми се гнява какъв сигнал е даден. И ЕСЕ за балкански котки. С това меле от състезатели не се видя кой отбеляза, но това е 24-та точка. Вероятно второ ЕСЕ за Георги Филипов. Но с това не съм сигурен вече. От камерите може да се е видяло по-добре. Нов изпълнител на допълнителния удар. Николай Герасимов. Стъпилна игра от него на позицията на Скрумхалф. Добър удар с левия крак, но пред вратата. Имаше дължина, но не и точност. По време продължава при убедително преднина за балкански котки Берковица срещу НСА 24-0. Вече се изгуби свежестта на НСА. Дано намерят сили и
Владяха си в защита котките топка. Стабилна игра. Добра защита тук. Иванов отнесе, върна нападателя от Берковица. От 22-та изнесена хубава топка в тъча от Петър Николов. Тъч занеся, почти на централната част и нека не се успее да вземат един тъч това матч. Айде, Светло! Наша, айде! Наша, реди! Меса Иван Дочев е влезнал в втората част. В първа линия Иванов хвърля. Успях като че ли не сега да взема топката, но много разпиляно. Дъшано овладява. Не могат да се подадат и вече започва от умората да се допускат грешки, които едва ли Берковите ще остават ненаказани. Съдена схватка за балкански котки. Вече мина средата на второто полувреме. Резултат 24-0 за Берковица. Имат преимущество от средата на първата част и до момента. Малко статично разиграване по диагонала на балкански котки. Запазиха си топката. По-бързо се предвижват. Хубавото, че не са продължава с агресивни в защита. Раздаване в дясно по нападението. Изпуснаха топката, авантаза не са. Берковица много добре защита. Нямат почти изпуснато блокиращо действие в защита. Хубава високо удар, има време за преса. 2 на 1 сега. Блокажа е успешен. Много добре играна. Дигна, запази я за занеса. Но съдията каза, че не е бил на крака с това си действие. Бързо наказателен удар от Петър Николов. Илипов отново е там. Един от най-полезните за отбора в тази среща. И есе за Берковица. Този пробив нямаше кой да бъде спрямо да спре Цветан Иванов. Вече предината става много сериозно за котките. Има още доста време до края на срещата. Добавката отново ще от Герасимов под вратата. Нови и лесни 2 точки за балкански котки. 31-0. Доста умора се натрупа, вижда се по лицата на играчите от НСА. Не са се предали, със сигурност ще се борят. Това е красотата на играта. Борба за всяка топка. Независимо, че отстъпваш в резултата, бори се. Всяко едно разиграване, когато го
направиш добре, си е една малка победа и за самочувствие, и за това, което в многото тренировки правиш преди даден матч. Възобновителният удар ще бъде изпълнен от номер 14 на Свади. В лявата част на нападението силна игра в защита на котките, запазиха я. Запазиха си стабилно, близо до играта, пак от нападателите. Влади Стоянов също много полезен за котките. Много топки се нагърби да изнесе. Чудесен пробив на Герасимов. Чудесен. Индивидуално надиграване над 50 метра. Прекрасно есе. И резултатът отива на разгромен. 36 на 0. Десетина минути, малко повече до края. Едва ли балкански котки ще отпуснат своята хватка. Но дано пък днес се умеят да се мобилизират и отбележат своите първи точки в срещата, но не е успешен удар. Тази добавка, резултатът продължава да е 36 на 0. През втората част нещата по-бавно се случват. Явно повече тренировки ще трябват. Не сега играха прекрасно първите 20 минути, но явно там стигнаха силите. Този удар изненада защитата на балкански котки. Въпреки това успяха. И тук откраднаха топката. Много добра игра на НСА. В 22-та са на противника, ще запазят топката. Тук трябва вече да я организират и да изненадат. Берковица. Близо до отсъдената сладка втора фаза. Успяват да напреднат. Има импулс сега в играта, усеща се. Добра игра, че тук на защита фанаха го защитниците и леко го върнаха назад нападател на НСА. Пак си играе в лявата част. Добра отиграване на 10 на НСА. Четвърта фаза. И тук нямаха и идея какво се случва. Добре, че я запазиха. Костадинов ще извади. Запазиха вече 5-6 опит за пробив. Стоянов пробива. Няма напредване обаче в метри, но седмо запазване на топката за НСА. И изпуснаха сега. Краднаха топката, авантаж за котките и сега на контратака. Това е силата на балкански котки. Изпуснат първи блокаж. Дали ще има и тук за една бройка изпуснаха топката. Авантаж на това изпуска на Берковица и съдията връща. Връща това изпускане от съдена сладка за НСА. В момент да поемат въздух.
Божидар Димитров проби. Там с подаването имаше изпускане. Не само владяха, но успяха да се възползват и съдията върна този авантаж. Топка за Неса с отсъдена сватка. Второто по време и двата отбора взимат отсъдените си сватки. Това дава стабилност и прогнозируемост, когато е твоя тази отсъдена сватка, да наредиш така състава, че да разиграеш дали близо до отсъдената сватка, дали ще раздаш по диагонала. В момента, когато тъмно взимаш топката, отбора няма как да е нареден в дълбочина, защото очакваш и да изгубиш топката и тогава трябва да си много по-близо до противника. В момента не са имат едно дълбоко нареждане, което говори за сигурност. Тяхната свързка пуска топката в отсъдената сватка. Сглобени са, добра позиция. Чудесно беше взета тази отсъдена сватка. Хубави пасове. Тин Стоянов. Чанев. Сиев, 11 номер, овладява топката. Номер 9 вади топката през 10 номер, но е ново място. Не е това много добър атестат в играта. Топката винаги трябва на скорост да се взима. На едно место. Боев сега влезнал през втората част. Успява да запазват. Топката ще е в ляво. Има 3 състезатели от нападателното звено. Смени си извърши Неса в хода на втората част. Задържана топка, несигурна игра. Много по-мощно трябва и да координирано в играта в близките фази на нападение. Бековите сега ще успокоят, имат наказателен удар. Топката излезна в тъц стабилно. Втората част 12 номер изпусе на гърба с ударите с крак. Филипов хвърля топката. Втори специалист, чудесно спечелен този тъч. Имат време за тактическото разиграване да си го направят отвътре. Чудесно надиграват. Обаче нещо изпуснаха в последния момент, иначе беше като на тренировка това тактическо отиграване с скорост, точни пасове. Но когато и защитата изостава, е по-лесно да се случи. Въпреки това балкански котки показват едно добро движение, добра игра и бораване с топка. И затова водят в резултата. Изпуснаха накрая сватка за Неса. Но втората част се играе предимно в полето на домакините от Неса. Гарет Бегъл се нагърва да изнесе топката, блокиране. Играват връзката и с успешен удар с крак. Има преса, но пак са повече играчите от Берковица. Добър блокаж. И Неса почти стигнаха до центъра. Добра преса. Успяха и да откраднат тази топка. Чудесно. Запазиха я.
Но тук пак се наблюдава, че са много статични. Топката взимат на място. Това е много по-лесно за защитата. И в момента всяко едно отиграване го връщаме назад, докато не се направи удар с крак. 10 Гарет Бигел, много добро отиграване, но до тук стигат идеите в нападение. Няколко фази, Берковица се справя безукорно в защита и нов удар с крак. Тът занеся. В тази статистика не са си взели един или максимум два тъча от над 7 изпълнения. Този път го взеха, но не съвсем. Пробив през линията на тъча и Берковица отново с топка. Целият отбор е по диагонала. Просто трябва да си я раздадат до край. И пак чудесната пробив. Няма кой да го спре. Защитата на НСА вече не стига цели и Влади Стоянов с много есе за своя отбор. 41-0 с опция за лесни 2 точки от Герасимов. Той даже с дроп го направи, както се прави това на ръгби 7. 43-0. Добра игра, просто най-сега не стигнаха силите. Шампиона на България показва класа. И абсолютно показва, че е най-подготвен и този сезон да бъде шампион на България. Просто другите отбори трябва да догонват много Берковица. Хубавото, че и двата отбора, нали, НСА имаше за цел и първите 20 минути беше равностоен. Момчетата, които влезнаха през второто полувреме, също показаха добри възможности за НСА. В следващия матч сигурно ще покажат и по-добра игра. Честито на Балкански котки Берковица за победата днес и на двата отбора за показаното в този матч. Аз бях Александър Петров. Останете с предаванията на TV1 и за следващите ръгби сблъсъци.